Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел в превод. Най-после на бял свят се появи законопроект за браншовите организации. Казвам най-после, защото години наред работещите в селското стопанство и преработвателната промишленост настояват за това. Но оставаха само с обещанията на редица правителства. Диалогът с Земеделското министерство при вземане на важни решения и подготвяне на нормативни документи се превръщаше в говорилня, защото асоциациите и сдруженията в даден сектор се рояха непрекъснато, вместо да се обединяват в една представителна организация, която да защитава общия интерес. И така, включваме се в обявената обществена дискусия за предоставения законопроект за браншовите организации. Наши гости са Мариела Йорданова, заместник-председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите, Албена Симеонова, председател на Асоциация биопродукти и Рангел Матански, съпредседател на Националния съюз на говедовъдите в България. Здравейте, добре дошли. Честит законопроект за браншовите организации. Да, проекто законопроект. Не случайно го казвам, защото знам, че много дълги години искахте такъв закон. Много правителства обещаваха, но нищо не се случваше. Но още по-интересно ми е, госпожа Йорданова, защо Асоциацията на зърнопроизводителите, може би една от най-авторитетните, на която се чува гласа, почти ултимативно преди известно време поставя отново въпроса за закон за браншовите организации. Повод имаше ли? Конкретен повод нямаше, но работата на нашата асоциация и исканията, свързани с влизане в Народно събрание на такъв закон, и урегулирането на отношенията между браншовите организации, самата им регистрация, самия им статут, ние го искаме още от самото си създаване, а законопроекта в този вид, почти, е още от предишния парламент. Но защо не са намерили сили и смелост управляващите да го внесат досега, да, не е ясно. Но от такъв закон има нужда, за да бъдат ясни организациите в бранша, кой кой е, каква легитимност има, какви интереси представлява. Така, трудно е да се разбере кой кой е. Да. Вие знаете ли, четох някъде, вярно ли е това, че е имало 70 браншови организации, официално регистрирани, и още 300 неофициално. Какво означава това? Това е... Просто ума не може да ме побере такова количество сдруженица, асоциациите и нататък. Бих могла да кажа от името на Българска асоциация биопродукти. Ние сме, може би, една от най-младите асоциации. На 7 години и малко сме. За сега единствена. Надявам се, че с авторитета, който сме постигнали, ще си останем единствена. Когато говорим за официално регистриране, такива като нас, като колегите, нали, които в момента са тук, на светло, с списък на членовете си, с съответния членски внос, защото в края на краищата всеки трябва да се идентифицира към определена неправителствена браншова организация. Но виждаме на срещите, когато става въпрос дали за комитет по наблюдение или пък работни групи, как наистина много представители на различни браншови организации идват и казват: аз съм официалната организация. Не може да има 15 или 20 пчеларски съюза или 15 или 20 животновъдни или овцевъдни и така нататък асоциации. Би трябвало да има наистина някаква представителност, някаква легитимност, и този закон за браншовите организации 7 години ходим от парламент в комисия и Светла Бачварова Министерството на земеделието. Още от преди това имаше готов закон за браншовите организации, който по никакъв начин не може да кажем, че е най-идеален. И този не е, но ние имаме жизнена необходимост от така. Така, да, слушам. В какъвто и вид да се приеме този закон, разбира се, че не е съвършен. Няма как да бъде. Още повече, че не знаем какъв подзаконов нормативен акт ще има за
прилагането на този закон, този закон вече е закъснял. Защото ако този закон беше приет още преди да се договорят новите условия на общата селскостопанска политика, биха могли голяма част от грешките, пропуските, недостатъците от предишния програмен период да се анализират, да се елиминират, да бъдат представени като анализ и изводи от легитимни представителни добре, браншови организации. Всички асоциации, така е, на брой. Така е, но понеже са N на брой, голяма част от организациите са съставени и са създадени по определен повод или по определена мярка или дори с някакъв съвсем дребен комерциален мотив. Това изкривява общата картина, изкривява се точната картина на земеделието, на интересите и нуждите на земеделските производители от определен бранш. Така че закона е наложителен и закъснял. Господин Матански, всички знаем, че има такива кухи, съюзи, асоциации, измислени някакви. Дали най-яростната съпротива няма да дойде именно от тях? Ами, аз искам да подкрепя нали, колегите, които говориха, споделиха за проблема преди мен. И лично мое мнение е, че кризата в сектор мляко, която в момента е в България, тя по принцип е на европейско равнище, но България е изключително остра. Е вследствие на това, че до момента нямахме такъв закон. Надявам се скоро да бъде пред, защото ние в момента имаме първата стъпка сме направили само. Ние може да се похвалим с нещо свършено, когато имаме пред закон, добър лош. Нали, това ще бъде консултирано с всички заинтересовани страни, предполагам. Колко говедовъдни асоциации има? Ами, не мога да кажа точната бройка, но страшно много. Това е отговор. По принцип, както започнах в началото коментара, според мен личното ми мнение е, че липсата на една браншова организация, която да обединява всички така интереси, е причина кризата в сектор мляко да е изключително остра в България, защото наистина има много браншови организации, които аз браншови ги славам в кавички, може би с по един, двама или трима или по 7 човека вътре. Едно семейство и в един момент всеки нали, изявява някаква позиция, как да се разпределя средствата, дали да е на глава, дали да е на... Нали, търно реално... Лични интереси, лобистки интереси да. От някакви малки групички, да не цитираме асоциации, всички ги знаем кои са. И нямаме постоянство в... Ние даже нямаме и политика в сектор, в млечния сектор. Така, създадена. И сега хайде вече да започнем по същността на законопроекта. Може ли да се каже, че философията на този законопроект е земеделци, обединете се и второ, ето ви критериите, които ние предлагаме. И тъй като в първата част, обединете се, няма мърдане, нали? Хайде да видим какви са критериите, които са заложени. Да започнем с това, че така наречената представителна асоциация трябва да обхваща 30% от производителите, като брой. Как ще се доказва това? Може ли да се докаже, например, вие в колко асоциации членувате? Аз лично членувам в една, но тъй като стопанството ми се занимава с много дейности, аз мога да участвам в няколко асоциации, ако този закон се приеме. Рангел, той е в повече участва. И това няма никакъв проблем. Но по отношение на критериите, ние имаме специализирана група, имаме няколко специализирани групи в Националната асоциация, но вчера заседава една от тях. Направихме работна група точно за обсъждане на този закон, защото ние ще изразим отношението си и становище по него на управителен съвет. Такъв ни е устава, такъв ни е правилника. Но ние вчера предложихме на колегите проект за становище. Генерално ние подкрепяме този проект. По отношение на критериите, необходимо е тези критерии да се прецизират, да се детайлизират, защото е редно да бъдат измерими и проверяеми. Те да не бъдат едно добро пожелание. Те трябва да бъдат по някакъв начин проверени и доказани. Вие поставихте вече въпроса. Измерими и проверяеми ли са критериите? Дори предлагаме на каква основа да бъде това.
Разбира се, с другите заинтересовани лица и с Комисията по земеделие и с Министерството ще се опитаме да ги детайлизираме. Но реалната призната национална европейска система за измеряемост и проверяемост е ИСАК. ИСАК. Така че една от платформите за проверяване на обем производство, на представителност, на може да бъде и ИСАК. Чука се мнение за НАП, но и... При нас е много лесно. Говоря от името на Българска асоциация Биопродукти. Аз самата съм член на няколко асоциации. Член съм на Асоциацията на зърнопроизводителите, защото произвеждам и зърно. На Асоциацията на малките лозари, на независимите лозари и винари. И в момента съм и председател на нашата асоциация. При нас нещата са още по-лесни. Има регистър в Министерството на земеделието, дирекция растениевъдство и биологично производство води този регистър и ние знаем колко биологични производители са в България. Това има и колко души са регистрирани при вас, нали така? Големият проблем е това, че всъщност от тези 4000 биологични производители, близо 3 са хора, които обработват пасища. Всъщност не знам дали има необходимост хората, които се занимават само с пасища, да бъдат наши членове. По-скоро членове на асоциацията, истина е, че обхващаме всички браншове, но тези, които не произвеждат нищо, няма смисъл всъщност и да членуват, и те не виждат. Имаме такива, които членуват при нас. Края на краищата асоциацията е тази организация, която се грижи за правата, за интереса на своите членове. Всъщност, края на краищата, ние защитаваме нашия бизнес. Затова много интересно как ще се гледа тази представителност. От тези 1000 души, които произвеждат биопродукти, или трябва 30%, или евентуално има там една допълнителна клауза, която също мисля, че е задължително, обемът от продукцията, на която повече разчитаме. За нас би било лесно, защото аз отново повтарям, ние сме единствена асоциация и всяка седмица идват 10 нови и 10 нови и 10 нови. Но колегите от зърнопроизводството, ако са 80 или 90 хиляди, там вече как ще се получи? Аз смисъл за какво, как ще се получи? Ами 30% трябва да бъдат всъщност членове, за бъдат съответната представителна организация. Аз мисля, че минимум 30, а не 30. Тук ще се наложи. По-скоро при господин Матански тяхното сдружение трудно ще се докаже за тия 30%. В уведомството и специално в Млечното направление има, така как да кажа, сериозен проблем, и той се видя в това извънредно подпомагане, което беше на сектор мляко, тъй като се оказа сега по груби, нали, малко грубо ще кажа, не помня точните цифри, но се оказа, че от 4000 подпомогнати фермера на глава животно, 2000 са подпомогнати за произведено мляко. Тоест ние имаме млечно говедоводство, нямаме производство на мляко, което наистина е по-така трудно, но ние реално ще излезнем с предложение от нашия управителен съвет във връзка точно с това нещо. Скажете нещо. Ами и аз, както казах, искам първо да излезне официално, да го разискаме и да излезне с официално решение преди да го коментирам. Но въпросът тук е, че наистина много от хората в млечно направление ни произвеждат мляко. И ние ако стъпим на база само на това, на брой фермери, т.е. става трудно да обединиш тези хора, които реално ни произвеждат, както вече беше споменато. И тук ще имаме наистина сериозен дебат, за да определим точно как да го формулираме това. Ако това не се случи, ще продължаваме да имаме над 80, може би, организации в сектор мляко. Но той при овцевъдите ми се струва, че нещо такова съществува, защото те хорицата си признават някои. Ние ги гледаме за субсидии, въобще мляко. По отношение на критериите, да говорим, дебата че ще е най-сложен, според нас. Кой критерий? По отношение на критериите изобщо, да, дебата за представителност ще е най-сложен, защото 30% от кое? От регистрираното, от произведеното, от декларираното, на което са платени данъци, или 30% от бройка. Може да се прецизират нещата, още повече, че в България се водят много регистри. Може да се стъпи и на регистрите в Българската агенция на безопасност на храните също. Може да се случи на регистрите по ИСАК. Така че
трябва да се чуят повече мнения, тъй като никой от нас няма опит по работа с такъв закон. Ще трябва да се прецизират нещата, но безспорно добър е критерия за регионална представителност. Добре. Тоест, поне в половината от страната да имат структури, така ли? Сега каква добре, ще е половината? Производителите как могат да имат структури и в коя половина на страната да ги имат? Те са извън, примерно, те са извън обсега на този закон. Културите и тютюна е извън обсега на този закон. Те са малко по-специфични. Много хубав критерий е това с регионалното представителство, защото ако ти претендираш да си национална асоциация, би трябвало да имаш представителност във всички области. Поне в половината, казва критерия, което е добро предложение. Ние преди време подготвяхме един закон съвместно, всъщност спомням си, че и Рангел, колегите от зърнопроизводителите, от други асоциации също, една голяма част от асоциациите присъстваха на семинари, които бяха организирани от синдикатите. Доста интересно стои въпроса във Франция. Във Франция ти задължително членуваш в определена неправителствена организация, плащаш си в съответната разплащателна агенция твоите 10 евро, а тези 10 евро отиват в тази асоциация, в която ти си се определил. Но ти задължително трябва да се определиш в определена асоциация. Ако членуваш във втора асоциация, тогава не е задължително, нали, да плащаш този членски внос. По този начин асоциациите във Франция са едни от най-богатите неправителствени организации, имат възможност да участват. На териториален принцип, Те са, примерно, асоциацията на биопроизводителите има 11 000 члена от общо 27 000. Има още две асоциации, но и трите са представителни, защото има там повече от 30%. За всеки един бранш обаче е необходимо да се изградат определени критерии, защото ако за биопроизводителите критериите ще са едни, да речем от 4000 ливадари там и пасещари, 500 са биологични, друго яче стоят нещата с колегите, които произвеждат мляко, които произвеждат месо. Много сериозно внимание трябва да се обърне на пчеларите. Защото дори в Европа така ни поглеждат към нас на подбили. Не са с 15 организации. Те се роят като питомците си. Да, много асоциации. Надявам се един такъв закон просто да успее да консолидира браншовете и всички просто по някакъв начин. А браншовете задължително трябва да се консолидират, защото ние сме тези с регионалните си организации, които по места можем да дадем целия аспект от проблеми и ние на места можем да генерираме експертните решения, които да бъдат основа и за законодателни инициативи, и за промени, и за формирането на политики, и за стратегии, но може да се отиде нещо към повече, за да се стимулират, да се сдружават и да се обединяват организациите, трябва да имат делегирани права. Тези права могат да бъдат в участие при създаване или прекратяване на разрешителни, лицензионни, регулиращи режими. Да. Може държавата да прехвърли голяма част от административните си задължения към представителните организации. По този начин те, като имат права и задължения, могат да бъдат стимулирани да се обединяват. Това е всъщност и едно много важно борбата за петата власт, неправителствения сектор. Във Франция съм чула, че точно така. Много важно допълнение към колежката от Асоциацията на зърнопроизводителите. Ние се познаваме. Ако имаме регионални структури, всеки познава колегата си съсед, дали от съседното село. Защото по този начин ние се регулираме. Ако някой каже, този биопроизводител не е биопроизводител, той нали, има измамен сертификат или лиценз и така нататък, ти много добре знаеш в твоята община, да речем аз от община Никопол или в област Плевен, кой какво произвежда, какъв е, виждала съм продукцията му, срещали сме се по пазарите, срещаме се по общите събрания. А ако той всъщност е един свободно гравитираш, не член на определена асоциация, много лесно, нали, може да се каже, този човек не иска да стане наш член, има вероятно нещо около него или нещо се случва. Но на регионален принцип, представяш ли се и да докажеш това представителство вече пред съответния орган, много лесно стават нещата и контролируеми, и прозрачни, и лесно проследими. Ако мога аз да допълня, да продължа мисълта ви от преди малко. За всеки сектор е специфично начинът, по който да добие представителност тази организация, и е редно
всеки сектор да се така съобрази Министерството или в случая парламента, да направи така правилната преценка за всеки сектор, как точно трябва да организираме нещата. И за мен е, с критериите имате. С критериите, да. И за мен е много важно е до момента, нали, в медийното пространство много често излизаше информация за противопоставяне между различни сектори. Нали, организиране на тези представителни организации и включването им в съответно по-високото обединение. Камерата. Камерата, абсолютно, благодаря. Ще имаме това, точно това, тези разговори, тези дебати в правенето на политики, за да може всички сектори така малко или много да получат развитие, защото ние тук говорим за бизнес. Хората, които се занимават с земеделие, се занимават с бизнес. Правилното регулиране на средата, в което те оперират, позволява развитието на бизнеса в България, на земеделския бизнес, и не се получава това, което в момента се получава в сектор мляко. Ние да работим с вносно мляко, да произвеждаме продукти от палмови мазни и така нататък. Ние се ликвидираме родното производство, защото до момента нямахме точно този закон, и да определим точно кои са тези субекти, които ще правят политиката в този сектор и в земеделието като цяло. Аз не знам доколко логичен ми е въпроса. Сега да речем, в сектор говедовътство има, да речем, 10 асоциации и сдружения. Повече. Повече. Така. Няма ли да настъпи така едно противопоставяне? Хубаво, ще останат 2 или 3. Повече не могат да остават както до сега. Кой да води, както се казва, бащината дружина? Знаем, че доста грандомания има между водачите. Мога да отбележа в този проекто предложение за закон. Критериите. Имаме момента, в който всяка браншова организация може да бъде регистрирана и да си оперира на принципа на като неправителствена организация. Но там нататък вече не е ли правилно да се определи точно тези, които правят производството, точно тези, които се занимават с бизнес, и точно тези, които са реалните субекти на пазара, и точно те да правят политиката в този сектор. Да. Защото в момента какво се получава? Всеки с по 2, 3 или 5 човека браншова организация, някои от тях даже не са регистрирани по закона за юридически лица с нестопанска цел, и всички тропаме на масата в министерство. С равен глас. С равен глас. Да, никой не се знае. Аз, искам, да. Аз представлявам 5 човека, нашата организация представлява хиляди, да. И в един момент казват, ще даваме на глава живото, не на качествено произведено мляко. Mm-hmm. И точно това е проблема, защото сега в момента всички проверки, които се правят, са за качествено произведено мляко. Ние не сме подготвени, защото в момента това не се стимулираше и много ферми ще отпаднат от пазара. Тоест, заради неправилната политика, сега много фермери ще фалират. Da. Кое е правилно? Тези, които това нещо е трябвало да се направи с годините, или сега в момента хората са инвестирали милиони. И заради това, че не отговарят на един критерий, който започна да се гледа от 1 януари, да кажем, те загубят своя бизнес и остават на улицата. Затова за мен е правилното, лично моето мнение, е да се определят субектите, които имат право да правят политика в сектор земеделие. А вече, естествено, че има противоборство. Това ще бъде много лесно, когато от Министерството поискат документите, които са подписани всъщност в този закон, да си занесеш твоята регистрация, устава, евентуално общото събрание, членовете с съответния отчетен членски внос. Тогава вече ти показваш кой си. И от Министерството казва, да, ти представляваш. След тебе има и още една асоциация, която има близо 30% представителност, или пък тя е по-малка, но пък техният обем на производство е по-голям, но вие двете организации сте представителни. Тогава останалите, които не са регистрирани в Министерството, малко или много ще се разпаднат или ще кооперират като неправителствени организации извън на начина на правене на политика, определяне на политиката. Слушам ви. Очакваният ефект от прилагането, приемането на този закон би могъл да бъде и излизане на много от производителите и от организациите на светло. Това е един много сериозен мотив. Всички да бъдем равнопоставени с обема си производство, с членовете си, с членския си внос, с данъчните си декларации дори, за да е ясно ние като заставаме с лицата си, с бизнеса си, с имуществото си, с интересите си. Като ви слушам, голяма съпротива ще има срещу този закон. Да, но това е начина, нали, в бизнеса трябва да сме равни. Абсолютно. Като
условия. Говорим за бизнес, не говорим за хоби и занимания. Да. Така че тук не става въпрос за никакви нито лични отношения, нито за грандомански отношения. Защото ако сега се занимаваме с този бизнес, нашите фирми, ние сме приобщили децата си, фамилиите си, семействата си. При нас в селата цели родове само с това се занимават. Те са се посветили на това. Абсолютно е нормално ние да искаме за напред години да има устойчиви правила. Устойчивите правила се гарантират и от силни неправителствени организации. Правителствата идват и си отиват. Но това е здравото, на което може да се стъпи. Искам само едно допълнение да направя в тази връзка. По закон, по проекта закона, който е записан, аз го виждам това, че на определен период от време организациите, които са така национално представени, трябва да доказват това си право. На 3 месеца. И реално, ако правенето на политика не съответства на визията на членовете, които така са застанали с анкетните си карти и с регистрацията си като земеделски производител, на тяхната визия, те винаги могат да решат да преминат в друга организация. Да, когато има, нали, съответно други браншови организации. И в един момент ти, като субект, който правиш политика в своя си сектор и изобщо в сектора в земеделието, ако не отговаряш на исканията на членовете, нуждите на членовете ти, ти ще загубиш тази представителност. Така че то процесът е такъв... Той ще бъде динамичен при всички положения. Аз се подсмивам, защото казвате политики, нали, икономически политики, защото някои асоциации правиха точно политика. Говоря за политика в смисъл на думата. Но това е друг въпрос. Това е краткотрайни явления. Така. Госпожа Симеонова, сега, производителите... Само да добавя, възможно, едно изречение. В интерес на истината има някои асоциации, чисто комерциални, които успяха и се задържаха на хоризонта, защото намериха съответното финансиране. Да. По тези промоционални проекти, по които сега толкова много от нас, нали, кандидатстват, участват, там има едно много важно изискване, така наречената представителност. И тази представителност се доказва буквално с обема на продукцията. При един такъв закон за браншовите организации, когато ти си регистриран, когато си признат от съответното министерство, когато на всеки 6 месеца ти си доказваш кой е дошъл при теб, кой е напуснал и отишъл другаде, и се вижда, нали, текучеството и как се случват нещата, тогава вече при тези много важни програми, вече администрирани от Европейския съюз, ние директно ще получаваме, без да ходим да доказваме колко сме произвели зърнени, колко сме произвели плодове, зеленчуци или вино, или там, да речем, в нашите сектори. Така че мисля, че това много ще облекчи и самата администрация, и предполагам, че те го правят не само заради нас, но го правят и за себе си, и се надявам просто взаимно да сме си полезни с тях. На мен ми е интересно, защо трябва да има две камари са предвидени на производители и преработватели. Всъщност, госпожа Кокушева, четох едно нейно мнение, тя е абсолютно категорично против това преработвателите да бъдат обхванати чрез този браншови закон, тъй като, видите ли, те трябвало по закона за храните там да действат. Но няма ли различна философия закона за храните и закона за браншовите организации? Тоест, има ли там някакъв конфликт в това, че, видите ли, производителите не трябва... Аз не мога да кажа дали е права или не е права, защото ние не сме чули голяма част от организациите на преработватели. Въпросът е логически, така като да се разсъждава. Аз искам да кажа от гледна точка на земеделски производител. Да. Аз съм, разбира се, и преработвател. Много лесно при преработвателите ще се съберат 30%. Да. А всичките тези браншове, мелничарство, биологични, месо и месни, мляко и млечни, пчелни плодове, комбинирани фуражи, растителни места, хлебопроизводство и сладкарство. Много лесно от 10 производители, от 20 производители ще се обединят, ще станат 30%, и на работните групи ще имате на представителност, докато ние между нас си се караме кой е представителен и кой е не. Аз от нашата камбанария искам да кажа, че е абсолютно безмислен бранш преработка на биологична продукция, защото по сегашното законодателство, и европейското, и националното, ние можем да преработим продукцията си навсякъде. Аз мога да си направя лютеници в една фабрика, която произвежда конвенционални продукти, да речем конвенционални лютеници, при условие, че моите
продукти, с които захранвам в пространството и във времето, са отделени и аз получавам съответния сертификат на името на съответната фабрика. Mm-hmm. Така че бранш биологично производство е абсолютно безмислен. Доколко другите браншове са толкова важни, наистина ми е трудно да кажа, но искам да натъртя на това, че те много лесно ще станат 30% и много лесно двама или трима големи ще докажат повече от 30% произведена продукция, защото те наистина са мастодонти. В България и трябва много да се внимава, когато става въпрос за преработка. Вече допълнително ще кажа какво мисля за камерите. Но по отношение на организация на преработвателите, представителна, от гледна точка на производителите, е добре да има, защото ние в България, в зърнопроизводството, ние сме източник единствено и само на суровина. Много малко се преработва в България, къде е принадената стойност. Така че един добър дебат между камара на производители и камара на преработватели е наложителен. А преработката на суровини трябва да бъде с български суровини. България. С български суровини. Да, с български суровини. Ние сме производители на суровини. Преработвателите трябва да изградим взаимен стимул, да се преработва суровина, а не да се изнася. Mm-hmm. Така че принадения продукт да остава в България. Това е интерес не само на нас като браншови организации, интереса ни и като на граждани, и на тях, и на нас. Така че дали ще има реакция срещу този законопроект от тях, те първа ще видим. Да, ще видим. Ще видим и всички други организации преработвателни. Сега, тъй като сме към края на предаването, искам да чуя и вашето мнение за това. В обозримо бъдеще ли е вероятно да бъде приет този закон, защото господин Румен Христов, шефа на Земеделската комисия, който е вносител на законопроекта, каза, че предстоят 2-3 седмици обсъждане и след това така ще се ускори приемането. Но аз като ви слушам какво детайлизиране трябва по критериите, като че ли не съм оптимист, че за 2-3 седмици ще приключи тази обществена дискусия. Той утре има дискусия. То утре стартира общественото обсъждане. Дискусията. Поканени сме неправителствените организации по един или двама наши членове, като ние се събираме с колегите и обсъждаме, дискутираме, нали, горе-долу да уеднаквим позициите си. Трябва да го има. Колко време ще се забави? Не знам, той достатъчно се забави. Достатъчно се забави. Ние каквото и да коментираме, колкото и да детайлизираме, колкото и да навлизаме надълбоко, ние няма да го направим съвършен. Да. Докато той не влезе и не заработи, да видим какъв ще е под законовия нормативен акт, дали ще е правилник, дали ще е наредба, и не тръгне, няма как да видим така пропуските. Но то това се изправя. Въпросът е да тръгне. Надяваме се да стане скоро. Надяваме се да бъде ускорено. Все пак въпроси на мнозинство. Очакваме така реакции от други места. Но мисля, че ще бъдем активни в дебата, макар че пролетна кампания и СЕМ. Абсолютно пролетна кампания, но това е нещо, което ще работи от сега нататък. Но това ще е за години, така че отделяме от времето и енергията си. Това трябва да се случи. Трябва да се случи, за да се сложи вече точка на досегашните усилия на различни, как да кажа, субекти да дърпат с кавички чергата към себе си. Трябва да имаме представителност, трябва да знаем кой какво прави, да изсветлим сектора, защото ако ти искаш да правиш политика като политика в не политика, нали, разбираме политика сектор земеделие, да определяш развитието на земеделието в България, трябва да си на свето. Трябва да се легитимираш с това какво, кой си и какъв си и съответно да заслужиш доверието на хората, които ще членуват в... Което представляваш, разбира се. Да се елиминира този чист лобизъм, на който ние сме свидетели в последните... Той изкривява цялата политика. А и сега е основата на следващата политика. След 2020 вече започват дебатите и е редно да сложим нещата в коловоза. Трябва да се прави политиката на база на исканията на земеделците, на реалните земеделци, на тези, които произвеждат България, на тези, които искат да работят. Но не скръсливо са с истински професионални дебати. Да, като се поставят проблемите в разрез, защото точно представителните организации могат да представят истинските проблеми, защото те ще ги познават като обеми производство и на териториален принцип.
Абсолютно. Териториалният принцип е много важен. Териториален принцип, защото зърнопроизводството от Добруджа до Странджа, от Догорието и Южна България са абсолютно различни неща. Също е смешното говедовътство. Да. Различни условия са поставени и реално трябва да се търси компромис, като браншова организация, която представлява целия сектор в България. Трябва да се търси компромис между различните нива на производство, между различните териториални изисквания и реално да се постига баланс, за да може всички заедно да вървим напред. Да, аз като ви слушам, така се обнадеждих, бях скептично настроена преди това предаване, че най-после ще има закон за браншовите организации, а пък ако това стане, дай Боже, най-после да... Не само вие да сте асоцииран член на Копа Коджека, всички вкупом да влезете в Копа Коджека. Ние сме член на да се чува... Европейската царевчарска организация. В Копа и Коджека сме само гост. Да. Така че, но имаме добър пример в Европа, така че ще го следваме. А за Копа и Коджека първо трябва да видим каква ще е истинската стойност за България. И тук дебата според мен е обърнат наопаки. Mm-hmm. Ние първо трябва да видим какво може да се постигне за България чрез тази организация, а не да искаме да влезем на всяка цена. Ето тема за друго предаване. Да, това наистина е голяма тема. Ние сме член на Международната федерация на биоземеделските движения, която кондуктува на ниво Брюксел с всички останали обединители и чадъри на неправителствени организации. Много добре работим, участваме в разработването на почти всички наредби и нормативи на европейско ниво и си мисля, че този закон за браншовите организации още повече ще помогне за това ние да представим исканията си, националните си искания на тези по-високи нива, към които се стремим. През камерата на браншовите организации. Да. Трябва да се случи. Вече обществената дискусия стартира, в която и вие ще участвате. Аз ви пожелавам една благотворна, ефективна дискусия, за да имаме един 100 годе, поне на първо време, добър закон за браншовите организации. Благодаря ви за участието. Ние пък благодарим за поканата. Благодарим за възможността.